Здравейте, започвам днешния влог от четвъртък. Много никакъв ден, в който да започна, но това е положението. До сега снимах едни кадри за Инстаграм, които се надявам скоро да кача, защото са за продукт, който много харесвам и за който бях много развълнувана. Това е част от концепцията ми за снимките. Нещо, честно казано, не се харесах особено. Просто си ги представях по малко по-различен начин, но когато човек се снима сам, нещата не винаги могат да се получат на 100% както го иска. Сега ще седна да ги обработвам и след това искам да ви покажа една рецепта, в която съм влюбена в последните дни. Ето това ми е новата зарибявка, за която споменах. Тук вече е едно готово бургерче. Тук ще ви покажа какво точно правя, защото самата комбинация много ми харесва, иначе е много простичко. Купувам си готови питки за бургер, като разрежа питката. От едната страна намазвам с хумус, от другата страна намазвам с майонеза. Тук, където е хумусът, слагам кашкавалче. Аз предпочитам такъв, който се топи и е доста по-мекичък от стандартното. След което на всяка една от питките слагам по едно листенце зелена салата. Не изглежда много добре, но се опитвам с една ръка. И накрая си слагам готовото кюфтенце. Затварям и притискам. И това нещо става мега вкусно, поне за моя вкус. Направо се размазвам в последните дни. Вчера най-накрая сложих коледна украса. Това всеки път ми е смешно. Миналата година си купих ето това хелуинското от The Nightmare Before Christmas. Като винаги съм искала да имам нещо с зиро и не искам да махам самата декорация, независимо какъв е сезона. Затова винаги слагам ето този снежен човек и тази година сложих и тази елха към него, за да може просто да е малко по-коледно. Ето тук си сложих малко шишарки. Супер много харесвам такива декорации. И пред телевизора преди това имах едни лампички с есенни листа. А сега сложих тези клонки, които отново имат лампички и ги взех миналата година от Юск. Много си ги харесвам, обаче ето това нещо страшно много се рони и се надявам да издържи поне още няколко години. Тази вечер ни е фирменото коледно парти и понеже нямах много време, направих нещо супер семпло върху лицето си. Нямах време да слагам фондютен, макар че ми се искаше. Затова само нанесох коректор, където смятах, че има нужда и разбира се под очите. Върху клепачите си сложих ето в тази част от кремообразния ми бронзър, колкото да подчертае, да има някаква дълбочина. А върху целия клепач и в основите нанесох от Highlighting Молива на Ши, като след това с малко по-топъл цвят, отново блестящи сенки, нанесох в средната 1/3 на клепача, за да може все пак да не е цялото това нещо един цвят и да е студен. Изглеждаше ми странно. Предстои да си сложа спирала, а под очите съвсем леко по линията на миглите на долния клепач съм сложила молив за вежди. Сега ще си нанеса само някакъв гланц, защото така или иначе ще ядем и не виждам смисъл да си мисля червилото постоянно. Така или иначе ще го махна. Ще си поправя косата, слагам бижута и бягам нататък. Облеклото също е супер семпло. Една рукля, с която да не ми е студено и която същевременно доста харесвам как изглежда. Това ще са обувките. За първи път си купих шоколад от DM, защото ми изглеждаше вкусен. И наистина е адски вкусен. Този е с цели лешници вътре. Млечен шоколад. Цената е около 5 лева и мисля, че е един от най-бюджетните шоколади от този тип. Особено биосертифицирани. Ето. Който съм намирала и е толкова вкусен. Сега съм надъхана да им пробвам и другите и за мен това е абсолютно жестоко откритие. Светлината ми е отвратителна, за което много съжалявам, но искам да ви покажа едни поръчки, които вече нямам търпение да ползвам. Така че се възползвам от този момент, докато чакам да ми съхне косата и не правя нищо друго. Чудя се откъде да започна. Ще започна с нещата, които не са козметика, може би. То всъщност имам само едно такова и това са едни коледни лампички, които са като звездички. Взех си ги от Bauhaus. Точно така от Bauhaus си ги взех. Имаше доста приятни неща там.
Бях си харесала едни коледни кашпи, които за съжаление към момента, в който аз поръчах, вече не бяха налични. Тоест изглеждаше, че са налични, аз ги пуснах в поръчката, но когато ми се обадиха, казаха, че вече ги няма и на мен ми стана много тъжно. Но си харесах тези лампички. Няма да ги разпъвам сега. Това са те иначе и доста ме кефят. Харесва ми, че са на батерии. То вече май повечето се произвеждат така, че да са на батерия, не директно в тока, но както и да е. Мисля да ги омотая около един зелен гирлянд и да ги пусна някъде. Като цяло много обичам лампички, просто колкото може повече да има. Всъщност има още едно нещо, което си поръчах и което е коледно и не съм ви го показала до момента, така че сега ще се върна и ще ви го покажа. Вече съм си направила цялостната декорация с нещичкото, което е ето това коледно гномче. Имаше няколко разновидности с различен цвят шапчици. На мен това доста ми хареса, доста е нежно. Изработката е супер добра, а цената беше около 2 лева. И съм супер впечатлена. На една клечица и може да се забучва на различни места. Аз съм си го комбинирала с ето такава колонка. Голям почитател съм и просто са в една ваза, на която има и гирлянд. Наистина е много добре направено, особено за тази цена. И така, това е с коледните ми покупки. Преминавам нататък. Взела съм си от марката Now Buy продукти. Говорила съм ви за тях вече. Имам един супер любим серум техен, от който съм изхабила 2 опаковки. Някое предишно видео съм го споменавала 100%. Ако не тук, то в Instagram или в TikTok със сигурност. И сега реших да пробвам друг техен серум. Опаковката е подобна, отново е стъклена с дървена капачка, като този серум е с сини водорасли. Пише, че има и алфа-хидрокси киселини, което бях забравила вече. Като цяло ще оставя всички продукти отдолу под видеото, за да не се спирам супер дълго на тях. Така или иначе това е просто влог. И друго нещо, което си взех е един измивен балсам за лице. Голям почитател съм на измивните балсами. Имам няколко различни в момента. Един под солидна форма, който ми е много любим. Един на Lumibi, за които също съм ви говорила. И този си го поръчах просто защото ми прозвуча много добре и защото харесвам марката. Искам да го пробвам и също така беше намален. Нещо скучно, 2 пасти за зъби. Бях си пускала една поръчка от един немски магазин и видях тези пасти за зъби, които са натурални, с биосъставки и честно казано цената беше мега добра. Беше по-ниска отколкото на стандартните пасти за зъби в нашите магазини. Така че реших да ги пробвам. И двете марки всъщност, и Логона и Санте, ги имаме в България, но тези пасти за зъби не знам дали ги има. Точно тези разновидности. Продължавам нататък с Green продукт, който е до Highlighting Molif от DM на ето тази марка, която аз чета Ши, но дали Ши се чете или по някакъв друг начин не съм наясно. Това нещо съществува от сигурно поне 10 години и ми е най-любимото highlighting продуктче, което съм притежавала до момента. Особено обичам ето тук в основата на очите да си го слагам, както и върху клепачите. И също съм говорила за него. Мислех си, че са спрени от продажба тези моливи, понеже наистина съм го купувала преди адски много години, когато за първи път ги пуснаха на пазара или поне в DM България. И в един от магазините, като влязох, намерих тези 2 бройки, които бяха последните бройки, реших да си ги купя. Не знам дали ще зареждат още, но силно се надявам. Особено тази жълтеникавата част ми е супер любима. Даже и сега ще ви покажа. Ето това е по-жълтата част. Много се надявам да се вижда, понеже лампата бие директно в мен. И ето я и розовата част. Супер яки са. Реално ги ползвам само за очи, обаче топ. По-друго съм взела. Имам поръчка от Мотино. Може би за нея се вълнувам най-много в момента, ако трябва да съм честна. Това даже бях забравила, че съм го поръчала, боже господи. Твърда маска за лице с хума.
Има супер много съставки, които много ми харесват. Много искам да го пробвам това нещо. Сметнах, че за пътуване ще е супер удобно, понеже е под солидна форма. И също така бях видяла доста позитивни мнения за разни корейски маски, такива под солидна форма. Но имаха някакви съставки, които не ми харесаха. И просто се отвори една заешка дупка, в която тръгнах да търся маска под солидна форма, която реално да отговаря на изискванията ми. Надявам се да е яка. Нека да я отворим всъщност. Така, цени не си спомням, но както казах, продуктите ще бъдат отдолу в описанието. Това е опаковчицата. Така. И ето го самият продукт. Мирише приятно. Леко парфюмно бих казала. Ще сложа малко на ръката си, защото нямам търпение. Доста приятна текстура. О, даже много ми харесва. Леко е маслено. Между другото, всъщност причината, поради която тръгнах да си търся някаква маска с каолин, хума, глина, както му казвате там, е защото най-любимата ми маска до момента, глинена, беше на Сав. Но с времето малко така се разочаровах от Сав и най-вече се разочаровах от това, че махнаха голямата опаковка на тяхната маска. Тя беше в разфасовка от 200 мл или 200 грама, едно от двете. Излизаше много изгодно, но оставиха само тази от 50 мл и даже мисля, че вдигнаха цената, което за мен е абсолютно no-no. И затова реших да си потърся алтернатива. Даже има някои съставки в маската на Сав, които не бих искала да продължавам да използвам, колкото и да ми харесва самата маска, така че ако това се окаже добро попадение, би било супер. Надухли ви главите? Най-вероятно да. Друго нещо от Notino е един лосьон или тоник, който се води за проблемна кожа и е с киселини, но и с хидратиращи съставки, което беше чудесно. Всъщност аз исках да си взема нещо такова в голяма разфасовка, за да го използвам за тяло. Понеже върху лицето си използвам лосьон с салицилова киселина, който много харесвам и не искам да го хабя за тялото си, защото и никак не е бюджетен. Това си спомням, че беше бюджетно, не си спомням точната цена, но е около 10 лева, ако не и под 10 лева даже. Има хидратиращи съставки и точната киселина каква е, не съм сигурна. Има даже и витамин С. И имам големи очаквания, ще го пробвам може би още днес. И още едно нещо. Това е коректор на Dior от серията Forever, понеже вече моят до момента любим. Ох, се ми идва да кажа серум. И гласа ми изчезва, страхотно просто. До момента любимия ми коректор беше този на Bare Minerals. Но е към края, искам да пробвам нещо ново вече. Си харесах този и това, което много ми харесва е, че е със стъклено шишенце. Надявам се да съм си нацелила цвета. Пробвах някакъв онлайн калкулатор, да кажем, за нацелване на цвета. Понеже не ми се ходеше по магазините да тествам. Звучи супер тъпо, но да. И понеже фондиотенът, който използвам, е супер като кожата ми. Използвах него за база да ми намери точната разцветка за коректора. Няма да го отварям сега, защото все пак още имам от стария и искам да си го доизхъбя, но след това ще тествам този. Даже не знам дали ще имам достатъчно търпение, но просто няма в момента да го разопаковам, за да не започва да му тече срока на годност все още. Ох, много се разприказвах нещо. Много добре. Последното нещо е кутия кибрид. Тази кутия е с италианската марка Миланеси. Не знам дали го чета правилно, съжалявам ако не го. Много се развълнувах като я видях, защото имала съм и друг път такава кутия. Тези два продукта са оттам. Този крем е абсолютно уникален. Има няколко съставки, които не са ми от най-любимите, но нямам толкова много против тях. Супер лека текстура. В повечето дни ми хидратира достатъчно кожата, но стига да имам серум отдолу. Тук имам останало малко от серума им за лице. Общо взето всичко, което имаше в старата кутия, мега много ми хареса, но са доста небюджетни, за да си ги поръчвам отделно. И също така обичам да пробвам нови неща и бях позабравила даже за тях и за това имам малко останало. Не само защото ми е жал да ги изхъбя. В тази кутия не са същите продукти точно като предния път, но пак имаме крем за лице, който е анти-ейджинг.
Между другото, не знам кутията дали все още е налична и силно подозирам, че докато пусна видеото няма да е налична, за което много съжалявам, но все пак може да следите, защото явно си правят колаборации от време на време. Ето това е кремчето, серията е друга, не е като предишното, но като гледам текстурата е доста сходна и пак ще бъде лека и приятна, така че имам големи очаквания. Въпреки всичко ще оставя линкове към продуктите, за да си прочетете за тях. Има отново серум за лице. Няма да отварям кутията, за да не губя много време, че предполагам не на всеки му е супер интересно. Тук имаме Eye Treatment, което много ме вълнува, честно казано. Много искам да го пробвам. В предишната кутия имаше околоочен серум, но това може би ще е по-силно. В интерес на истината, нещо негативно. Когато ми пристигна пратката, беше изключително прашна самата кутия и в момента виждам, че нещата вътре така са събрали много прах, както и да е. Това е измивен гел, озаряващ измивен гел. Еми супер! Ще си имам доста за напред. Ето и тук има повече информация за продуктите. Някой ако иска може да паузира и да си прочете. Олеле майко, сега видях, че Anti-Age серума с злато е 466 лева на редовна цена за 30 мл. Стана ми лошичко. И така, общо взето, това са ми новите придобивки. Имаме още една. Щях да забравя. Ето това кремче. То е българско. Произвежда се от Одоната. Не знам дали знаете магазина, но там има страхотни неща. И е натурална козметика с супер хубав състав. Имат си марка наречена Арвена и ми предоставиха това кремче да го пробвам. Води се витализиращ крем за лице и мисля веднага да го започна. Другите, които ви показах, ще оставя за малко по-нататък, защото през зимата кожата ми понася по-добре продукти, които имат повече масла. Тук има доста масла и предпочитам сега да го пробвам. И така, това са покупките. Имам да довърша малко работа, колкото и късно да е, затова отивам да направя това и след това вечеря. Следвах най-обикновена рецепта за коледни бисквитки, като първо смесвам сухите съставки. Аз добавих и джинджифил на прах, освен всички останали сухи съставки, които са в рецептата. Тук са разтопените мед и масло и сипвам ги в другата смес. И лека по лека започвам да разбърквам. Харесвам да правя това поетапно. И ето по този начин изглежда тестото преди да го разточа, когато хубаво са се смесили съставките вече. Ето как се получиха сладките. На мен доста ме харесват. Тук вече са декорираните. Тези тук са първите опити, които са по-скоро неуспешни. Тези тук ми харесват. И тях ще използвам за подарък. Ето така опаковани в кутийка. Ще сложа и панделки и така нататък. За отгоре съм използвала, момент само, ето такъв шоколад, като в все още топлата фурна сложих върху всяка една сладка по едно парченце и след това с латексова ръкавица притисках с един пръст и просто разнасях шоколада, за да покрия по този начин. Малко импровизирано, но сработи доста добре, честно казано. И отгоре използвах ето такива пуканки, карамелизирани са, мисля, и са отцветени. Тях сложих в ето такова пликче и просто ги натруших с една чаша и поръсвах всяка една от бисквитките. Много импровизирано беше като идея, но смятам, че се получи сладко. На вкус също ми харесват. Не са прекалено сладки, така че може да си добавите повече захар или мед, ако сте фенове на сладкото. Според мен се балансира идеално с белия шоколад и много се допълва коледния вкус. Забравих да спомена, че за поръсване използвах и тази подправка за кафе, която съм купувала от Lidl, понеже много добре разпръсква ето такива малки частици. И самият вкус е доста коледен, или поне на мен ми напомня на Коледа. Изглежда доста по-приятно, защото ето на тези първите няма. И въпреки, че пуканките са по-едри и правят по-грозна работата сами по себе си, просто смятам, че щеше да изглежда по-добре, ако имаше такива малки частици. Този влог явно е на коледна вълна. Искам само да ви покажа чашата, която си купих от Пепко. Първо, голяма е, което е много яко, защото аз харесвам големи чаши. Второ, вижте, този принт просто
е супер красива. Останаха ми очите, що ми я видях. И е качествен принта. Не знам дали може да видите как е леко като насечен, може би. Не знам точно как да го обясня. Но тези, които са направени по този начин, са доста по-качествени от изцяло гладките принтове върху чаши. Не знам дали разбирате за какво говоря, но просто ако някой се интересува, може да го имате предвид. Пише, че може да се мие в миялна. Аз може би не бих го рискувала, просто за всеки случай. Но чашата е супер яка. Има си и подложка. Това нещо се маха корковото отдолу. Сега не знам дали ще успея с една ръка. Цената е 8 лева. Не знам дали ги има още, защото... ето така изглежда без поставката. Много е красива. Много бързо се изчерпват, но ако някой иска, се надявам все още да има. И още едно коледно нещо от Пепко. Тези салфетки много ми харесаха. Не бяха планирана покупка, но аз адски много си кефя на тези листенца, коледните, не знам как се казва растението, си го забравям. Просто като видях сламките, какви сламки, бе, Боже Господи, салфетките, нямаше как да не ги взема. Имам още едно нещо, на което доста се кефя, сега ще ви го покажа. Тази къщичка. Като цяло в Пепко влязох да търся керамична къщичка, не знам дали се сещате, едни супер обикновени белички, но нямаше. Видях тази, бяха останали две, много ми хареса и даже не се и замислих. Има някакви елементарни забележки, като лепило тук-там, но не ми пречи особено. Много е сладко, от дърво е още повече, не от пластмаса и нямаше как да не го взема. Тук даже, колко е? 5,50 за 5,50, просто абсолютно супер. Съвсем случайно открихме изключително приятен бар на Граф Игнатиев и седнахме за малко. Греното вино беше страхотно. Обстановката също е много приятна. Време е да сменя маникюра. В настроение съм и за нова форма. Коледно ми е, така че това е. Тази година реших да експериментирам с коледната трапеза. Не се получи точно както трябва. Взимайте си не българска извара, защото нашата е адски ронлива. Препоръчвам, има едни в кутийки от Lidl. Там със сигурно ще държи по-здраво и това са елхички с топено сирене и розмарин. Предишния влог ви споменах, че имам много хубаво откритие на четки бюджетно. Това са тези на Essence и ги закупих онлайн преди доста време, мисля, че повече от половин година. Използвам ги активно и наистина много ми харесват. Бях взела 2 комплекта, понеже имаше някакво намаление, като 2 на цената на едно или нещо такова. И единия комплект ще пусна за giveaway. Исках първо да ги тествам достатъчно дълго време, за да съм сигурна, че си струват. Ето това са. Има още, които не съм сигурна точно къде съм прибрала и не можах в момента да открия, за да покажа, но има всичко необходимо, което може да ви потрябва за един грим. И най-якото е, че са в малък, но удобен размер и може да си ги носите за пътуване, да са ви много удобни. Кълъвчето също е супер готино, но разбира се, може да си ги прехвърлите в несесер. Има четка за преливане. Тази аз лично я използвам за хайлайтър, макар че понякога си правя и експерименти. Има за пудра, има за вежди, макар че аз я използвам за разрязване на миглите. Има такава скосена, нормална за сенки. Още една такава по-пухкава и плоска, която също може да използвате за най-различни неща. Още наистина съм много доволна. Супер са нежни. На мен ми харесва как разнасят продуктите и как се работи с тях. И като цяло нито нараняват кожата, усещат се много приятно. Имам едно клипче в TikTok, което ще оставя линк към него някъде долу, ако ви е интересно просто да видите как се борави с тях. Надявам се да може да добиете представа. И съвсем скоро ще пусна един giveaway в Instagram, като един от продуктите, които ще подарявам е именно един такъв комплект, чисто нов, неотварян, с кутия, с несесер, абсолютно всичко, както виждате тук, просто са новички. Ами хора, много се забавих с този влог и много съжалявам за това. Много се надявам все пак да ви е бил интересен. При мен празничното настроение все още го има и се надявам да сте намерили нещо полезно за себе си тук. Надявам се да се видим отново съвсем скоро. Довиждане и до нови срещи!